Ето ни отново, уважаеми зрители. Както ви обещах, връщаме се след рекламите в студиото на Имате думата, където с моя гост Александър Йорданов, който се включваме на живо от Европейския парламент, си говорим за всичките тези 30 години след първите демократични избори у нас, разказани от първо лице неговия поглед на това как изглеждаше всичко. Всички знаем, за съжаление, обаче резултата от това, но господин Йорданов, въпреки фалшификациите и въпреки резултата от изборите, това не сломява духа, не сломява амбицията на българското общество, което вече е решено и е готово за промяна. Да, вие в самото начало казахте, никой тогава не очакваше да направим такива, да сме толкова далеч в демократизацията на нашето общество, защото тогава целите, които сте си поставили, са били на първо място просто да махнем Българската комунистическа партия, да се освободим от нейната тирания. 30 години обаче по-късно, какви плодове берем? Виждаме къде се намираме сега. Как всъщност изглежда нашия живот сега? Докъде я докарахме 30 години по-късно? Стартирахте тогава, казвате вие, с идеята да махнем просто комунистическата партия от вас, само че 30 години по-късно сме стигнали доста по-далеч. Какви плодове берем сега? Сега. Връщайки се обаче за кратко само към тази дата, 10 юни 90-та година и в дните след това, защото след това последва студентска стачка, която избухна на 11 юни вечерта. След това последва града на истината пред президентството с искане за оставка на президента Петър Младенов и непризнаване на тези фалшифицирани избори. Това бяха много ярки събития, в които се видя, че, как да кажа, интелектуална България, образованите хора на България искат истинска промяна, а не псевдопромяна. И ви обръщам внимание, че още в изявлението си вечерта на 10 юни премиера тогава на България, Андрей Луканов, разви една теза, която от тогава до днес е, как да кажа, като една опора, като един стълб на определен тип политическо поведение в България. Това е тезата, че изборите са минали, каквото било, било, както сме гласували, гласували, от тук нататък трябва да започне националното съгласие, да няма противопоставяне между политическите сили, да има единодействие и по възможност коалиционно правителство. От тогава до днес тази теза за националното съгласие на политическите сили е като основна линия в българския преход. Нейн контрапункт беше искането на много хора, и то е актуално и днес, че за да има национално съгласие, най-напред трябва да се осъществи декомунизация на държавата чрез лустрация на кадрите на комунистическата партия и на държавна... Защо не се случи това тогава? Защо не успяхте да се преборите за това? И оценявате ли го сега от дистанция на времето като грешка? Вие веднага казвате това. Ами, не се случи декомунизация чрез лустрация, защото не може едновременно да има национално съгласие, образно казано, с комунистите и същевременно ние да ги лустрираме. Или едното, или друго. Българската политическа класа избра националното съгласие. Аз ви обръщам веднага внимание. За това национално съгласие говореха и се бяха обявили твърдо. Ето, дадах примера с Андрей Луканов още на 10 юни вечерта. А след това тази теза разви доктор Желю Желев, който дори смяташе, че просто промяна в България без участието на Социалистическата партия, на нейните кадри,
не може да се случи. Малко преди смъртта си, спомням си този разговор много добре с него, защото беше пред катедралата Свети Александър Невски в София. Там има едни жени плетачки на дантели. Забелязали там. Стана този разговор малко преди да си отиде от живота. Доктор Желев ми призна на мене, че това е била голямата му илюзия. Това е била голямата му грешка, че заедно с комунистите може да се осъществи промяна. Практически през тези 30 години Българската социалистическа партия действаше като спирачка на промяната, като противник на промяната. Тя се противопоставяше на всяко действие от страна на демократичните политически сили, които водеха към ускоряване на процесите на прехода, към повече демокрация, към повече свобода. И третия факт, нали, така, Желев, третия факт, не мога да забравя, разбира се, думите на Иван Костов, когато се откри 38-то Народно събрание, през мисля на 7 май или 8 май, 7-8 май, 97-ма година, т.е. 7 години след 10 юни, когато той от трибуната на парламента, като лидер вече на СДС и като премиер след това, разви същата теза за националното съгласие. И това именно стана основна линия на поведение на българските демократични сили. Винаги обаче, особено в Съюза на демократичните сили, през целия този 30-годишен период, е имало политици, имало е членове, симпатизанти, които не сме приемали безрезервно тази теза. Казвали сме да, национално съгласие, единодействие и прочее, но след декомунизация, илустрация на кадрите на комунистическата партия. 30 години по-късно. Тези хора се бяха науправлявали. Те бяха управлявали 45 години. Добре, ама какъв сега... беше зора да управляват отново, включително и днес? От какъв зор Българската социалистическа партия днес иска отново да управлява? Ами тя, когато е идвала на власт, винаги е катастрофирала България. Не само преди 10 ноември. Тогава е ясно. Но и след 10 ноември. Управлението на Жан Виденов. Ами управлението на Орешарски, което беше съвсем скоро. И не би трябвало да сме го забравили. Така че, нека тази партия да бъде партията на опозицията. Впрочем, горе-долу така е нормално в западноевропейските държави. Обикновено комунистическите партии са една дълбока опозиция. Протестират, правят митинги, развяват червени знамена, попрочи. Но западните държави не допускат такива партии на власт, до управлението на страната. И затова и това прави разликата между нас и тях. Затова те са управени, както се казва на обикновен език, а ние сме като че ли вечно не управени. Добре, 30 години по-късно обаче има ли място да си говорим, че все още не сме го изпълнили и е време да го изпълним? Лустрация, декомунизация и така нататък. Не е ли минало вече времето? Тоест, младите поколения вече не им ли е безинтересна тази тема? Не приемат ли всеки политик, който им говори за лустрация и за декомунизация, като архаичен политик, на който му е отминало времето? Това може ли да носи гласове 30 години по-късно? Разговора за лустрация и декомунизация. Вашата гледна точка. Защото очевидно е факт от всичко, което казвате. Вярно е, че докато това не се случи, винаги ще ставаме жертви на едни или други игри от страна на хора, които са били свързани тогава с комунистическата партия. Но, че трябва да се случи, трябва да се случи. Че е грешка, че не се е случило, грешка. Но сега имаме ли ресурса да го обясним на младите? Когато тогава говорихме за тези неща, имахме предвид номенклатурата на комунистическата партия. Тук не става дума за това, че един гражданин някога е бил член на тази партия, но примерно от 30 години той вече не е член. Или е член на някоя друга партия. Значи
никой не казва да преследва по някакъв начин точно такива хора. Тук става дума, прочитайки сега минало дистанция, да си дадем ясна сметка, че именно липсата на декомунизация е причината, че не всичко у нас стана така, както стана в други държави. Примерно като в Полша, които са по-напред в стандарта на живот. Защото, вижте, същността на прехода е практически хората да имат свобода, да има демокрация, т.е. партиен плурализъм, много партии, това сме го постигнали. Дори бих казал, сме преизпълнили плана. В България, който не е поискал, той не си е направил партия. Ето сега хора, които се крият от правосъдието, избягали чак по арабските пустини или кой знае къде, и те искат да правят партия. Нали? Което за мен е един абсурд, но тотална демокрация в този смисъл. Но това, което реално не сме направили в тези години, е, че ние оставихме политическата власт на бившата комунистическа партия да бъде трансформирана в икономическа и финансова власт. Това щях да ви питам, това Тодор Живков го каза няколко дни преди да бъде свален от поста на първи. На нейните кадри да се трансформира в такава икономическа власт на нейните кадри. Разбира се, те, голяма част от тези хора са вече покойници, по-възрастните и прочее, но техните наследници, техните деца, внуци, реално днес са собственици на България. И това е сериозен проблем. Капитала в общи линии е в едни и същи ръце и те са свързани с тази комунистическа партия. Затова и отговорът днес на демократичните сили, най-образно казано, най-ясно дори казано, е ако не друго, поне да не връщат лицето, така да се каже, на този нестанал, нали, преход, БСП да не го връщат на власт. Това може да стане само чрез единодействие, разбирателство, обединение на демократичните сили, а не с конфронтация между тях. Добре. Изпълни ли СДС, от дистанция на времето да договорим този въпрос, изпълни ли основната си функция, заради която имаше смисъл да бъде създадена изобщо такава организация, каквато беше СДС? Изпълни ли основната си функция СДС за това, за което беше създадена? Съюзът на демократичните сили направи най-великото нещо в новата история на България. То постави, образно казано, композицията, влаковата композиция в България на правилния коловоз на историята, който ни отвежда към свобода, демокрация, членство в Европейския съюз и сигурност чрез членството ни в Североатлантическия алианс в НАТО. Това е историческа мисия и това осъществи Съюзът на демократичните сили. И понеже имаме минута до края... след като сме го изпълнили обаче, от тук нататък на СДС, поставя ли си нова цел и каква е тя? Да. Или защото ако изпълниш функцията си в някакъв момент, ако си свършил всичко, което трябва да свършиш, няма нужда... ставаш излишен в някакъв момент. Има ли нова цел, която СДС поставя пред себе си? Естествено, Съюзът на демократичните сили има нова цел. Формулирана е, мисля, още през 13-та година. Uh-huh. 2013-та година тази нова цел. И тя е, накратко казано, поне сме в края, европейски доходи за българските европейски граждани. Тоест, целта на Съюза на демократичните сили накратко е хората в България да живеят по-добре. След като сме станали европейци, членове на Европейския съюз, доходите на българските граждани трябва да бъдат поне средноевропейски, такива, които са в Полша, Чехия, Унгария. Стандарта на живот е победата прехода. Добре. А не просто свободата, партийната свобода. Хората да живеят добре. Това е каузата днес на Съюза на демократичните сили. Благодаря ви много. И за това именно ние търсим обединение
на основата на Европейската народна партия. Ето, зад мен е... Да, виждаме изключително. Това е Европейската народна партия. Да, това е партията, която може да реализира и реализира това в цяла Европа. Благодаря ви много за този разговор. Изключително се радвам, че бяхте гост в издание, посветено точно на тази тема. 30 години след първите демократични избори у нас. Александър Йорданов, евродепутат, сега от СДС и ГЕРБ в групата на Европейската народна партия. Благодаря ви много за този разговор, господин Йорданов. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че избрахте да ни гледате. Пожелавам ви прекрасна вечер. Останете с програмата на Канал 3. С вас ще се видим в следващото издание на Имате думата. Здравейте, уважаеми зрители на Информационната телевизия на България, канал 3. Аз съм Александър Владимиров. Започва предаването Имате думата. Тази седмица, уважаеми зрители, мисля, че беше ден сряда, 10 юни, се навършиха точно 30 години от първите демократични избори у нас след 45 години на... Няма да използваме епитет, ще оставя моя гост да каже какви бяха тези 45 години. Ще ги нарека по същество тоталитарно управление, но какво всъщност се крие за това? Ще си поговорим днес с моя гост, един от хората, които са останали като емблема на всичко, което се случи първите години след 89-та. Един от важните хора в СДС, председател на Народно събрание беше в онези години, а по-настоящем евродепутат в Европейския парламент от групата на ГЕРБ и СДС и част от НП. Казвам добър ден и добър вечер и добре дошъл на Александър Йорданов. Виждате го, уважаеми зрители, ще присъства виртуално в нашото студио, тъй като в момента е в Европейския парламент. Господин Йорданов, добър вечер! Добър вечер! 30 години по-късно. Каква оценка можем да дадем от дистанция на времето? Защото много често, когато говорим и спорим левите и десните, спорим за онова време, спорим за социализма, за тоталитаризма, за репресиите, спорим за прехода, много често довода е не е минало достатъчно време, все още сме емоционални, рано е да правим заключения и така нататък. Но 30 години от първите демократични избори вече е период, който може би не са 100, не са 200, но 30 години не е малък период от време и можем вече с една идея, по-малко емоции и повече рацио, да обсъдим това, което се случи. Първо, как се почувствахте тази седмица, когато на датата, на 10-ти? Как се почувствахте? Как припомнихте ли си някакви такива стари спомени, пак ако щете и емоции? Да. Темата е много голяма. Значи, трябва да говорим за 30 години и за това, което се случи конкретно на 10 юни 90-та година. Кое е, така е, може би, най-важното, което мога да кажа днес? Към тази дата, 10 юни, т.е. към началото на демокрацията, така мога да кажа, нямаше нито един гражданин в България, който да си представя, че толкова огромна може да бъде промяната в нашата страна. Хоризонтът ни тогава стигаше само до това, ако можем да отстраним Българската комунистическа партия от власт и да има демокрация. Но как точно да стане промяна? Какви точно реформи? Кога и как те да се извършат? За да доведат все пак до това, което е представата днес на българите за промяната, а тя е реална, тя е видима, тя може да се докосне, може да се пипне. Тя, повтарям, е толкова голяма, че към онзи период никой не си я представил. Още повече, че хората в
по това време, които бяха за демокрацията, те дори не бяха имали възможност да пътуват в западна държава, за да видят горе-долу как изглежда една западна демокрация. Ние дори още не можехме да си помислим, че ще дойде ден, в който ще станем членове на Европейския съюз, да не говорим за членство в НАТО. Тук просто като куриоз изпомням, че когато влязахме в Великото народно събрание, след именно тези избори на 10 и на 17 юни, втория тур, попълнихме една анкета. Тя е издадена от парламента. Трябва да има в библиотеката на парламента като книга, в която всеки народен представител трябваше да си каже мнението за какво ще работи в това Велико народно събрание. И куриозното е наистина, че от 400 народни представители, мисля, че само 7 души, вярно това бяха от Съюза на демократичните сили, са споменали, че гаранция за българската национална сигурност ще бъде членството на България в НАТО. 7 от 400. Много общо се говореше и за приобщаване към така наречените европейски структури. Промяната наистина е огромна. Но това е важно и го казвам, защото хората днес много подценяват всичко. Те дори смятат, че още продължава прехода. Прехода, тук веднага искам да кажа, това е моето мнение, прехода приключи в България с приемането ни в Европейския съюз, а преди това и в НАТО. В Европейския съюз държави, които не са осъществили преход към демокрация и пазарна икономика, в които няма свобода, не се приемат в Европейския съюз. След като са ни приели, значи тези държави европейски, с които днес сме заедно, са преценили, че ние сме осъществили прехода. Проблемите, които имаме след това вече, те са проблеми на следпреходния период. Те са вече резултат от по-добро или от по-лошо управление. И сега конкретно за датата 10 юни. Тук е важно да изтъкна две събития, защото така гледах, че като че ли никой не ги споменава. Две събития, които на мене ми се струват важни преди тази дата. Първото е, че благодарение на обединението на опозицията в Съюз на демократичните сили, ние имахме политическа сила, която да застане реално срещу Българската социалистическа партия. А тя си бе сменила името само 2 месеца по-рано, от преди изборите. До тогава беше комунистическа. И вие добре знаете, че 10 години пък по-късно, през 2000-та година, парламента на България, 38-то народно събрание вече, прие закон, с който обяви комунистическата партия за престъпна организация. Mm-hmm. Така че някъде до месеца, до 89-та година, до нейния пленум на 10 ноември, тя реално е действала като престъпна организация в условията на това, което вие казахте, тоталитарен режим, който в закона също е определен за престъпен режим. 6 месеца по-късно вече тази партия участваше на избори. Но две събития. Първото е националната кръгла маса. На нея Съюзът на демократичните сили реално принуди социалистическата партия, тя още не беше социалистическа, когато започна кръглата маса, след това се промени, тя беше още комунистическа, принуди е да се съгласи с определени реформи, промени и с това да се проведат избори демократични за първи път в България след 45 години. Това бе безспорен успех, но той бе възможен именно защото
опозицията бе обединена. След това ще направя връзка и с днешния ден, когато опозицията иска много неща, но опозицията е разединена. А на тази кръгла маса обаче, според мене, ние от СДС допуснахме една грешка. Политическа голяма грешка. И това е, че с акта на преговори на кръглата маса и постигане на споразумение, ние легитимирахме Българската комунистическа партия като демократична партия. Това беше грешка, защото тя реално не беше станала за два месеца демократична. Те първа предстоеше тя да разпуска, да разваля своите партийни организации по место работа, които бяха се превърнали нещо като в гестапо, в предприятията, в заводи, фабрики, в институти, в университети и прочее, и прочее. Навсякъде тя имаше своите партийни организации. Второто събитие е, че някъде, не мога да си спомня датата, но мисля, че това беше през февруари 90-та година в хотел Шератон, Балкан или Шератон, вече се казваше, в центъра на София, се проведе среща на опозиционните лидери от СДС с американския държавен секретар Джеймс Бейкър. Тогава всъщност, защо е интересна тази среща? Защото тогава по-старите опозиционери, като доктор Дертлиев, Милан Дренчев на БЗНС и други, са обърнали внимание на американския държавен секретар, че опозицията, СДС, не е готова за избори. Просто ние нямахме структури в страната. Ние присъствахме в София, бяха започнали да се възстановяват стари демократични партии от преди 9 септември и да създават нови демократични организации. Бяхме се обединили декември месец, на 7 декември, в Съюз на демократичните сили и естествено февруари месец или март, или както юни, ние още ни нямаше нас в страната, нямаше ги тези структури. Как тогава без структури, без представителство по места, може да се очаква да се проведат справедливи избори? За съжаление, надделява тезата и Джеймс Бейкър защитава и също тази теза, че България не трябва да изостава от другите страни от социалистическия лагер тогава, все още както го наричаха, бившия социалистически лагер, които вече са определили и ще провеждат или са провели вече свои избори. Тоест трябва да вървим общо в процеса на демократизация с останалите страни, независимо, че реално ние не бяхме готови. И тук стигаме вече до деня на изборите, бих казал до нощта на изборите. Самия аз в този ден бях във Варна, там гласувах, там участвах на изборите и някъде, може би към 8 или 9 часа вечерта, вече знаех, че съм станал депутат. Избран съм мажоритарно в един от варненските райони. Изборите бяха по смесена система, пропорционална и мажоритарна. И това, което е интересно, във всички големи градове, София, Пловдив, Варна, мисля, че Благоевград и така, не помня вече, СДС спечели абсолютно всички мажоритарни мандати. Което означава, че в големите градове, където хората бяха информирани, където знаеха, в София, където беше този огромен митинг на 7 юни на Орлов мост, за мажоритарните кандидати безспорно СДС бе абсолютен победител. Обаче какво се случи? Веднага след това с една такава стара кола жигула тръгнахме да се прибираме за София, но тогава се пътуваше много бавно. Нали? Нямаше още такива магистрали и прочее. Така че сме пътували цяла нощ
и някъде при зори на 11 юни се прибрах в София. Отидах веднага пред Народното събрание, където бяха се събрали много хора. Протестиращи вече хора от СДС. Междувременно стана ясно, че Централната телевизия, Националната телевизия тогава, практически до 12 часа, до 12 часа без 3 минути, не информира за резултатите от избори. А след това изгледах по-късно вече Централната информационна емисия на БНТ. Водещи бяха Асен Агов и Нери Терзиева. И кое ми направи впечатление? Примерно, те пускаха коментари за нашите избори от Лондон, от Берлин, от Прага, от Рим, само не и от България. Какво се случва в България, се мълчеше. Директор на телевизията бе Павел Писарев. Едва през 19-та година, т.е. миналата година, така ми се струва, нали, може и пак да греша, нали. Едва тогава той бе разкрит като служител на държавна сигурност на първо главно разузнавателно управление. Спуснала се бе една пелена на мълчанието. Хората от СДС, гражданите на София, цяла нощ бяха, са били по улиците. Същото и във Варна, същото сигурно в Пловдив. Те разбираха, че нещо лошо се случва. А това, което лошо се случи, практически след това стана ясно, че кадрите на Българската комунистическа партия по места, именно тези партийни организации, за които говоря, бяха фалшифицирали, манипулирали изборните резултати и предавали в Централната избирателна комисия практически фалшиви бюлетини, подготвени бюлетини. Стана ясно, че има 500 000 фантомни гласове. Това стана ясно по-късно. Хората бяха възмутени. Хората бяха гневни. На 11 юни вече, значи сутринта, когато бях пред Народното събрание, тогава някой ми поднесе един мегафон. Нали? Да. И тогава за първи път всъщност казах, че тези избори не са нито честни, нито свободни. След това, това нещо го написах под формата на една малка така статия или позив, дори да го наречем, която излезе в вестника, който ръководи век 21. Изборите нито свободни, нито честни. Ясно казах, че са манипулирани и че са фалшифицирани. Добре, тук трябва само сега за секунда да ви прекъсна, защото трябва да прекъснем за реклами. Правим кратка пауза. Изключително интересен разказ. Особено интересно е да слушаме от първо лице за всичко, което се случваше тогава. Предполагам, че в момента много хора, като ни гледат, си припомнят свои спомени от тогава. Но, уважаеми зрители, не сменяйте канала. Вижте рекламите по канал 3, след което се връщаме в студиото на Имате думата, където продължаваме разговора с моя гост Александър Йорданов, наживо от Европейския парламент. За сега обаче реклами.